лесно. Рано сутринта играят на повърхността и правят големи кръгове. Ако пасажът в дадения вир е много голям, рибите продължават да поскачат и през деня. Това най-често става на самото изтичало на вира, там където водата изтънява и преминава в бързей. Именно там се хранят през деня рибите. Да се лови на такова място обаче е много трудно, дълбочината често е само 20 на сантиметра. За да се лови нормално на плувка, дълбочината трябва да е минимум 1 метър. Дъното е добре да е каменисто, а течението умерено. Избираме място в средата или дори горната част на вира, където дъното е равно и дълбочината прилична, и забъркваме една кофа захранка. Това е количеството необходимо за един ден риболов. Именно захранката ще привика рибите в удобния за нас участък. Първоначално захранваме с 8-10 тежки топки с прибавени бели червии в тях. След като първите риби дойдат, се дохранва с по 1-2 също тежки, но по-малки топки на всеки 5-10 минути. Така скобарите си остават пред нас през целия ден. При това са настървени и налитат на стръвта. Прибаването на малко бели червии в захранката има за цел да настърви рибите към тях, така че те по инерция да налапат и закачените на куката. Ако в захранката вместо червей се добавят